Защото не за омраза, а за прогнуха са достойни. За прогнуха са достойни обаче не те, а делата им. Трябва да различаваме човека от извършеното от него. Не трябва да отричаме никого способността да се промени и да се подобри. Защото ако мразите някого, потласкате по-нататък по пътя на злото. Защото дори да победим с омраза, как после ще живеем с нея? И за това не дейте да клеймите тия, които не мислят точно като вас. Не ги обявявайте за предатели. Не правете списъци. Оставете това на ония, които го умеят по-добре от нас. Бъдете будители. Бъдете будители, но не будете никого на сила. И не размахвайте и обрук, подайте ръка. Иначе ще заприличаме на тях и те ще победят завинаги. Не можем да забравяме и друго, че злодеи десетилетия градяха безумно социално неравенство, от което оскотяват и богатите, и бедните. Богатите, защото се самозабравят, бедните, защото се страхуват, унизяват се и накрая стават безразлични. Именно заради това тяхното безразличие те не припознават нашата борба днес като своя борба. И затова не ни подкрепят. Затова няма да подкрепям и да призовавам да викаме оставка, а ще припомня думите на Александър Кьосев. Повече така не може. И нека да направим така, че повече да не могат.